Така, момчета и момичета, добре дошли в ново видео. В момента подготвям някакъв страхотен уикенд, защото премиум рали започва. А знаете какво става, когато сформираме най-яките евенти, с тях събираме най-яките супер коли из цяла България, изключително интересни хора и буквално имаме партита, събирания, нетворкинг, супер много каране, отсечки и какво ли още не е, така че ако сте гледали миналото видео от лятото, може би помните с Бети бяхме с една Гега 700 коня. Гегата е готова, подготвена, налепена, няма никакво търпение, мале ще е брутална. Ето Елизабетка. И буквално им разкатахме фамилията на Драгова и така нататък, но в момента, дами и господа, започваме отново и понеже аз все още съм на шопинг за някаква много интересна бегачка, знаете, че няма да ви разочаровам. Истината е, че все още чудя между 2 или 3 вариации на някакви коли, които мога да си взема и понеже все още не съм намерил точно това, което търся, трябваше да реагираме с нещо специално за днес, защото буквално след 30 минути започваме. И аз какво да направя? Викам си, че аз звън на моите приятели от EasyRent, обаждам се така и така, нали, викам, трябва ми нещо много специално. И те викат, добре хайпаре, няма проблем, имаме нещо точно за теб. Аз викам, какво е това нещо? Те викат, ела и ще видиш. Отивам аз, взех го, прибрах се и буквално зад тази врата стои нещо, което е 425 коня, може би флагшип на една от най-великите марки, които някога съществували. Така че, момчета и момичета, следващите 3 дена буквално ето това бебче, което отзад ще бъде с нас, ще раздаваме супер много газ, ще се видим с вас и без повече я приказвам, абонирайте се за този канал сега, защото сме на път към 300к и ако отворим гаража, ето това копче, може би какво се крие отдолу. Бам! Стига, бе! Остава тук, бе! Дами и господа, M8 Competition Cabrio, дами и господа, 625 коня готово да препуска с нас. Ела сега ви покажа вътре за какво става въпрос. Знаете, че нямаше как да не вземем Cabrio, защото лятото идва, чука на вратата. И ако трябва да съм честен, това малко ми припомня на Белия лебед, най-великата кола в България, може би най-известната. Вече не е сред нас, но ако натиснем това червеното копченце тук, може да чуем V8 битурбо отзад. И какво повече ви кажа? Че ме карам, но преди това няма нещо като истинско кабрио, както имам смисъл в този случай, момчета и момичета, така че трябва да намалям звука, си мисля, че намаля отзад, както и да е. Така че, момчета и момичета, подготвяме се, защото, както ви казах, вече всички пътуват от София. Това бебче е готово, буквално да раздаваме супер много газ с него. Имаме много яки спонсори, супер готини. Още един път благодарим на EasyRent, че накукнаха. И ако видите, тук е един специален спонсор по-отзад. Оп, имаме HyperClothing, защото няма как да с най-якия бранд за дрехи. Карбонови спирачки, глупости, работи, по-ще ви обяснявам като се време с другите, но следващите няколко дена ще е страшно каране, купон, супер много ще ви запозная с уникални хора, така че... Абонирайте се! И нека тръгваме. Айде, Бетинке, пак закъсняваме. Оп! Яката музика. Та ще ви направя едно по-сериозно ревю, за да видите за какво става въпрос. Всички карбони, всички екстри дет може да сетите. И ако цъкнеш тук настрани. Аз така за жените. Щом има кабрио, всички жени се носят гребени. Аз вече съм опитна, така че се носи гребенче. Майко, направо нямам думи, човек. Смисъл, без майтап, това ще е най-бруталния уикенд. Буквално нямаше по-яко кабрио, с което да го направим това нещо. Така че, сега ще тестваме M8-цата и да видим дали ще е това или другите две опции, които съм си набелязал. Обаче трябва да ви кажа какво стана вчера, защото реално погледнато събрахме с едни от момчета, с които ще снимаме. Просто за да загреем бегачките, не че нещо. Оп, значи по принцип утре тръгва реално цялата програма и влога и всичко, обаче нямаше как просто да не се включим тук, да ви покажа. Малко дойдохме с момчета тук. Първо, че извадихме големия звяр, обаче тук взехме да се поприспиваме нещо. Какво става, бе? Ще видиш сега какво ще стане. Какво ще става? Я видим това, момче. Не, с тебе, какво последно? Къде се въртяхме по снени снигове? Върги на едни снегове бяхме карали. Дали, бе? Малко тази. Та, момчета и момичета, M8 не предава положението. Оп! Гледай какво става. Имаме M8 Competition M550. Имаме Миша колечката. Миша колечката. Това ли е стойката?
Какво? Ден едно ли се води? Или утре ден едно? Днеска е ден едно, ние официално отваряме ден едно, човек. Знам само какво ще става, обаче като се посъберем коли, утре се събираме цялата тази компания, отиваме на Джанам, там се запознаваме всички останали и примерно почва момчета на момичета. Идеме да даваме газ. Положението загрубява, момчета. Не загрубяваме, не знам какво. Между другото, знаете ли, че Емос Мака има две много вълшебни копченца? Едното се казва М2, другото е М1. Зависи колко вълшебно ги настроиш, обаче става тук някакви работи. Ама е само за напреднали карачи. А ние още не сме. Оп. Газ! Мале, брат, това как лепи? Тук, брат, не просто автобана, това ти е няколко, брат. 2,8 секунди 0-100. Не, какво става? Лампички да искаш. Ай сега отиваме на едно специално място в Пловдив, който от тук ще го знае. Другите сега ще го покажем. Чували са, маля, много яка задница има, без майтап, човек. Тя се отпуши тази кола, бе. Само си представете, това с един даунпайп направо ще заспива, човек. Hyperclothing, първият линк в описанието, най-якия бранд. Джанам беше топ, обаче сега продължаваме нататък. Къде отиваме, господине? Отиваме на едно много сериозно място. Оп, не се вижда, чай покажем на хората, ей тук. Няма погледнато, това е част от ралито, от програмата. Ето една бегачка, ето още една бегачка. Това е на късмет, са вика, бе. Мале, дай да спрем на някой магазин, моля те. Ама не бях на фризьор, моля те. За първи път ми се репчица. Няма проблем, моите момиче не са притесняни. Това означава, че е много хубаво ще се изкараме. Емос Мака ни вървял. А всичкото хубаво на тази кола има едно вълшебно копче, всички го обичат. И това е тук. М-мод, като го цъкнеш, бам, гледай какво става, човек. И отпред буквално вижте колко голямо става head-up дисплея, скандално е. И тогава вече колата върви, ма няма викал направо. Събираме всички, направим една групова снимка. Дрончета, редира сме абсолютно всички коли, след малко правим полицейски ескорт към гребцата. Цялото рали е тук брутално. Оп! Влизаме в Емос Мака. Мале, човек! Тук що запознахме с едно братле, той реално не е българин, но е много напред, да, мексиканец е, много е напред в трейдинг, крипто, мимкоинове и така нататък. И сега директно пускам някакъв лайв, почваме яко газ да даваме, Елизабетка ще снима отстрани. Тук има един силен играч. Да, брат, как си? Добре, знаме ли газ днес? Скандално е. Аз още навгоре видях 10-20 години. То аз не знам какво е вътре, брат. Супер фул хаос направи кампуса. После отиваме по заводите към Матак, брат, се гоним. Това ще много се дава ли газ? Да, един полицай ме търсиха днеска, вас пътя не знам какво. Няма как, ние караме само по ограничение. Абсолютно, не даваме пример. Идва един куп. Нито минаваме на червено, нито нещо до 50 км. Са ни търсили полицайите да ни поздравят. Да, добро шофиране. Наистина. Добре ли, а? Само е това. Значи това е права тръба.
видиш отзад. 812 човек. Се разходим малко да ги разгледаме част, като карам отстрани не мога да им обърна внимание. Това гледай генерацията какво прави. Ако една кола може да избереш, коя брат? Тя да ги погледна, аз съм ги погледнал всички. Те са брутален, като цяло всички са супер топ. Май ще е Ферари. Ще гледам от тук. Значи от всичките коли, аз търся в момента някакъв нов дейли драйвер и може и да е толкова вече тук. Аз се запознах с момчето. После направо ще направим едно кръгче с него да го видим това GT върви ли, не върви ли. Реално 843 коня, брат, което е скандално. Така, разходихме се, хапнахме, разгледахме колите, беше уникално, евента беше, защото най-вероятно сте видяли по якия монтаж. Но сега трябва да извадим една по една колите и да се съберем, защото почва супер брутално каране. Big boys drive rolling GTs. Let's go. Go. Така, момчета, момичета, кабрилото е пълно, филма е пълен. Зад нас е Влади с гегата, с тази гега карахме миналия път на ралито и ако знаете какъв разстрел прави, просто е нещо страшно. Ние вървим, обаче той така пука, сега ще чуете какво става. Той гърби. И на тази бензиностанция се събираме абсолютно всички, за да заредим, въпреки че ние сме фул като цяло. Виж какво става, виж какво. Сега ви показва сега колите наляво надясно. Ето тук имаме нашия познат приятел Чая. Момчето го няма нещо, не знам какво се случва, освен аз да му взема колата, докато я няма. Вижте, така малко да скача. Чай да видим какво става тук. Оп! И седнах на земята. Ще не е лошо обаче. Сега ако му я взема, дали ще разбере, даже и няма да разбере човек. Никакъв шанс да разбере. Вижте го е там къде си. Вижте го къде седи. Нищо не подозира Чая, че само му взема колата да изпаля. Чакайте сега малко тук, че както карахме по завоите и сега, че почна градушка. Станката нещо... не знам какво става, тук не знам нещо. Мале. Какво става тук, бе? Много бегачки, много велсмъци. Олале! You cannot hear nothing, bro. Това, което наистина много искам да почнем да покажа в тези видеа, защото до момента, ако сте гледали моите влогове, главно се виждат по динамичните неща, по-интересите, по-екшена и така нататък. Искам малко да почна в тези сегменти да ви показвам и реално какво правим всички, защото всеки се занимава с нещо изключително различно, изключително интересно, всеки е много напред в различна сфера. Искам малко по-така да почнем да показвам зад колисите на всичко това, какво правя аз, какво правят те, нали? Защото в един момент това са коли да струват колкото една къща и не всеки може да си ги позволи. Точно поради тази причина искам да направя това по-достъпно, по такъв начин да се изразя. Оп, ние сме нагоре тук. Ние скачваме към хотела Гранде Вистата с GT-то. Тия двете момчета са трейдери, занимават се главно с слънчване на мим-койнове и такива неща, супер интересно отново. Но да, сега отиваме на вечеря след малко, ще продължим си говорим, да ме светнат тези някои неща, за да ги светнат с другите, искат си пускат personal бранд, така че е много интересно. Да ги взимам с мен. Оп, хай парче. Най-якия бранд проявим в описанието. Така, чете момичета, в момента се намираме на един отворен път, супер красиво е, буквално сме малко след батаки и сега ще ви направим едно бързо ревю на този брутален звяр GT 63S и то е перформанса. Тук имаме 843 коня. Буквално това е една от колите, които аз супер много гледам в момента, заради това с тези момчета. Те реално са от Мексико, така че говорим на английски с тях. Но ще направим едно кръгче, видим вървили, не вървили и реално погледнато ще я сравним съвсем осмица, защото това са двата флагшипа на двете марки. Така че да, ей тук се чуят конете отдолу и сега ще видим дали ток и бензин
реално е по-добре. Ако влезем вътре, виж само за какво говорим. Буквално имаш скандален волан, който е буквално все едно от Star Wars. Човек направо ти казвам, в смисъл. Реално погледнато, ако трябва да сравняваме интериора на едното или другото, в смисъл имаме абсолютен победител, плюс това, че отзад има място, спокойно може да сядаш, не като днеска момичетата едва ме събират. When you floor it, nothing compared to the M8, bro. Nothing compared to the M8. M8 is like a toy to this thing. It's like 300 more horsepower, yes, but it's like, bro, this thing's gold. Yeah, bro, And this is the stock, you know, once it... Bro, imagine downpipes, catless downpipes, and maybe a crop. Bro, very much noise complaints. Bro, it's like no joke, bro. Видяхте какво се случи. Нямам думи. Това е най-бързата кола, която съм карал, така че за всички деца кефът на BMW-та, аз също са кефа. Аз имах BMW-та, обаче ясното си е ясно. Show them where the magic happens. You see, I don't know if this other one also has this. Handcrafted by someone. I don't know. Because it's special edition, he's showing me what exactly is. Well, I don't know. You know? Something is so special. Yeah, something special edition about this. Bro, this car is special. This car is special, bro. Айде, емо смички. Запалим малко да те видим какво правиш. Оп! Сега искате ли видите един Cold Start, дет никой няма го чуе? Значи ние стървахме отсечката, обаче май не трябваше да идваме тук на общината, защото малко положението е... Не може да излезем от Емосмак. Вие какво става, човек? Какво става? Тук няма излизани камери. Леко, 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 леко. Майко, тук в пещера направо ви казвам, момчета и момичета. Вие видяхте реално какво стана. Цяло обаче сега успяхме да вкараме да се включим в ралито, защото има някакви полицейски ескорт. Ние сме били изцяло на грешното място. Хучи дойдоха част от организаторите, защото направо не знам какво ще чакаме да правим. Валя, какво става такова, човек? Здравейте! Благодарим отново, че ни се доверихте и въпреки лошото време дойдохте с нас до тук. Много съм доволен, супер голям кеф, затворена отсечка, само ако не беше мокро, щеше да е 6+. Продължаваме и тръгваме сега към Пловдив, защото не очаква още работа. Трябва понеделник, оперативки, работи, Елизабет са измори, аз отивам на фитнес с другите момчета, с петицата, които видяхте. И такива работи.
Уникално беше. Още един път благодарим на Premium Release, изкарахме се уникално. Благодарим и на EasyRent още един път за оня звяр. Брутален. И какво повече така. Очаквайте още брутални неща. И ще се видим с Ралицо лятото 2025. Топ! Сега ще направим реакшън или какво? Гледай какво става. Вървиш доставка. Хепи, мепи, хайпер, майпер, кажи сега, виж какво хубаво, покажи ни, него крит. Не, кажи, оп! Я гледай какво става, Аз ще карам. Дали? Не, ай. Остатъка е. Съдък съм в детско стълче. Няма нищо, това е за безопасност. Чакай сега, първо да чуем. Оп! Ей така отзад, нали знаеш инфлуенсърките как правят е така, оп, чупат вратлето. Чупат вратлето да пише е там отзад. Правим на Рамаза първо впечатление от Емо Смака. Сега да загреем. Караме до 50, както трябва. Всичко е в ограничението, дами и господа. А това са кукимат. Да. Така, момчета и момичета, след като загряхме малко Емо Смака, нали? Знаеш как? Чакай, бе! Не мога да гледам, брат. Заклевам се. Е, така, значи, погледа ми спира и усещам как тялото ми е така се клати, брат. Като някакъв луд, брат. Топките ми скачат устата. Много съм фанал, то няма и закачалка така. Аз бях в тия хора, къде викаме, брат, къде ще кога си нема някаква кола да карам, нали, бързо някакви, какво да ми доставя кеф, брат? Шпич, какво ти доставя кеф, това направя next level, бе, брат. Това и не омръзна, брат. Колкото и да го... Какво да омръзне, брат? Аз сега само искам да ме правиш така... Писеля, дай ще ме заредил 4 пъти да това реле за 3 дена. Е, бас. Брат, наистина, търнофвам, брат, това направо ми бута. Лепкам и органите отзад, брат. Разбираш? Чакай, че малко ми изтръпна Реди? печеницата. Чакай!